Здравейте хора, ще порънато видео на FC Mobile. Днес на една победа сме от FC Champion. Да не остане, моля ви се. Но в много време игра. Плиз! Плиз! Трябва да го биеме, човек. Трябва да го биеме. Трябва да стигнем FC Champion. Няма шанс да не стигнем FC Champion. Трябва да стигнем FC Champion. FC Champion. Да вдигаме. О, фак. Това ще е труден матч, бате. Такива, че трудно. О, Сафонов, бат, той е парижанец. Той е парижанец. Ние сме... Не знам си какво. Бат, Локи, не, защо първото винаги е него? Какъв е този екип да ПСЖ да ти има? Аре, почва се. Почва. Не, що не може да се дисконектне така и да пробваме да биеме бота. Бота е по-струден от опонента. Please. Не, човек, ние сме сготвени. Точно като почва да снимам, какви хуй победи правят. Браво, бе. Връщи му. Аре, за Роберт, так. Дай му долу, на Верончо. Какъв ще опазва, ей. Аре. Верон! Ти си престъпник! Ти си престъпник, момче! Разбираш ли го? Престъпник, бате! Това се нарича престъпник, пълен! Верон, бате! Верончо! Верон, ти какви тополки вкарваше, бате! По-рано сак, какво правиш, бе, пич? Какво правиш, бе? Не! Не! Браво, бе! Пичка, креща за всичко. Оп! Не, къде подаваш, бе? Ей, ядосам съм се, бате! Си ядосам! Не! Батаре, стига, наистина! Тя пауършоти само при мен не работят, наистина, казвам ви. А на всеки, бате, да ми бие с някакъв бронзак, бате, дето има 5 рейтинг и 5 шутинг. Няма как. Цъкаме атакинг ние още. Да. Атакинг, бате. Аре, тичай са, Бел. Нема кога те спре. Ма то не е Халанд, вътре се плана много центрирано, ще игра мръсно, не ми пука. Казах, тъпя. Малко... Аре, бе, бате, Дехлан, защо не ме поемеш? И пам, ще те бия, бате, им удар. И ще бъде гол, бате, аре, стига. Да, и това. Вдаше, лет гол. И това време наистина малко ме дразни. Как е така си хабе, бате? Това е фал. Дуспичка, плиз. Айде, Дехлан. Много хубава мушна, бате. Бел! Стига, бе, брат! Само на мен не става. Деклане. Дуе, би, лате! Ице! Аре, бе! Бийте, бе! Не! Верон! Бате, стига, бе! Аре, стига, бе, брат! Верон е престъпника на сезона. Браво, бе, Дуе! Браво, бе! Грешка не ми пука, заслужаваме гола, бате, заслужаваме си гола. Не ми пука. На всичко, бате, ме заслужаваме гола, бате. Това 5 атаки прави, бате. Не ми пука, бате, заслужаваме си гола. Тотално го заслужаваме, бате. Какво ни направихме, бате? Той тук, бате. Това Верон 5 пъти ни изпуска такъв хубав шанс, бате. Аре са, Бел. Моля те. Хубаво изиграй, Бел, браво, бе! Браво, бе, Бел! Дуе, моля те за гола! Не! Гредали, бе, брат! Моля те, дай корнер поне, бе, пич! От някъде извади тъпия си корнер! Не, браво, Халанд, браво! Взимаш ме, бе! Дуе, бате! Дуе ще ни прати ли в FC Champion, Дуе? Плиз, Дуе, моля те, Дуе! Плиз! Бати, играя също песен, играя също парижани, бате. Днешен ще поводея. Браво, бе. Центрираме на Дуето. Хубав пас, браво, бе. Ицака! Не! Не, наша ли е? Не, това на отказ. Чакай са! Плей, помощ.
Помощ. Помощ. Please, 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 please. Омага. Аре, една двойка. Не. Давай. Ем хубав фин. Браво, Ице! Не, Ице, каква пич, Ице, тролиш. Ей, тролач. Ицето троли, бате. Не. По такъв тъп начин, бате. И ще караш някакъв шиман гол. И какво се кефиш, бей? Ей, бате. За Робертак наистина това е много тъпа FIFA. Вижте, Роберто е при него и той бате си тръгва. Това наистина е някаква тъпа FIFA, бате. Да, имаме щупа нещо. Горе-долу. Аре, брат, това минаваше. И сега ще загубим мача, нали? Бел, моля. Това е фал. Искаме си фал, ей, реф. Фала. Верон, аре, към дое. Брат, защо? Виж, пич, това знам, че нямаше да стане нищо, ама... Понекът... Не. За Робертак. Дай ма долу. Бърза комбинацийка. Какво свириш, бе, съдя? Поне свири, бате. Какво се поздравявате тия балъци нещастни? Още един матч трябва да изиграваме, бате. На то моля не е още един матч, то трябва да са още 5, бате. Аре, бе, плиз, бе, пичара, бе, и дайте ми то, бате, що не е рейдж квитна, бате. И стицака, бате, може да го вкара и Верон. Не, то само това, ако само не ми кажеш, това е Бруно 120, че направо... Да. Това е Бруно 120, бате. То отбор, бате, него е басен, няма какво го спре. Не става, бате. Да, Бруно, бате, той си... О, пича. Моля ви се, брат, моля ви се. Аре, да, бате. Да се отказвам, искате. Почваме такова. Толкова го спечелим, ставаме си чемпион, бате. Значи толкова си доста имахме и матч, няма да го показвам записа, защото е пълен да ни показвам каквата потия, бате. Само сега, ако загубиме наистина, да, мен ми да още по-силен, бате. Да, ви имам и тъпата игра, бате. Аре, дай ми нека с 102 оверал, бе. Оверал няма никакво значение, бате. Бей от тука, бе. Моите, бате, тука. Кажи ми как да игра, бате. Те тук са някакви тъпи конове. Гледай, да има Джордж без сезел, бате. МБП 100 122 МБП, бате, защото го е макс на всичко. Да, гледай. Кажи това как трябва да го бия аз. Аре, кажете ме. Почваме атакинг, бате, и дето го има играта. Ако това вече го загубим, спирам тъпо тук. Това клипче, бате, защото съм се толкова ядосал. Аре, Бел, моля те. Браво е, Бел. Аре, отивайте сега навътре и центрирам, защото ще игра по такъв начин. Аре, Ице. Няма. Аз имам Филипон, бате, който той горкички, бате. Трябва всеки мач да бега, бате, някакъв със 100,000 пейс, бате. И той е пълен педал. Да, бай, целенина. Бай стъпа за игра, наистина. Та игра е толкова жалка, бате, че и за 5 лева не трябва. Гледай. Вратарите, бате, са тук безумно слаби. Всеки, бате. 90 рейтинги. Аре, са Бел. Ако това вече не го спечелим. Да, това е фаул, ей, фифол. Да, дай му е долу на МБП и той пас, бате, нека по-бавен от на това да не казвам на какво. Истина, тази игра е пълна трагедия, бате. Аре, вземи тъпата топка, бате, той е с гръб. Не знае, че топката е в него даже на този Роналдиньо, бате. Аре, тръгнете, бе. Аре, Бел, моля те са. Не мога да изправя някакъв Салива, бате, да ти има 190 пейс, ти имаш 350, точно. Хамад, браво бе, Хамад. Така ще играем, не ми пука. Така ще се играе, няма се цъка по никакъв друг начин. Защото е толкова жалка играта. До това стигнахме. Оп. Дуе, браво. Оп. Центрираме, бе. Аре, бе, Бел. Това е, аре, бе, дай ми дуспа. Пич, аз откъде знам, че той така ще изстроли, бате.
Дай си. Аре, Филип, браво, бе. Дай ме горе, на дуето, бързо. Това е фал, фал. Верон, моля те, бе. Напри нещо. Добре, Арухо. Не знам какво направя, те. Дай ме надолу на Бел, бате, не знам на кой. Бел, точно той Йошко Гвардиола ще затрудни, бе. Центрирай са! Аре, Ице! Брой се! Не трябва, бате! С това центрирането вече се сетиха, бате. И... за Роберто чистия, бате, нямам никакви... не ми пука, бате. Това ще ви кажа, не ми пука. Трябва да вкараме 2 гола, бате, не е сигурно, защото то не може да дисконектне, бате. Не може да си му спре нета, бате. Не станем FC шампиони. Не, той има без, бате. Пичът абсурда лефне, той има някакъв отбор, дето струва 5 милиарда. Аре, бе, Бел! Ей! Не! Аре, Белчо, уху! Не! Бат! Не, това тъпа шивана игра, бате! Много е мраза! Аре, какво се лепретваш па и ти, бе, бате? Моите не мога играят, виж ко това, бате, какви голови ми вкарва! Глей! Не, тази FIFA е пълен пешак, бате! Да не им казвам тази FIFA наистина да се такова. То е равенство да изкараме, бате, че то няма и... То и това няма изкараме ние. Повече няма да снимам. Аре, Ице, моля те, Ице. Бате, аре, Ице, бий, бе, какво правиш с топката, бе? Това е тази FIFA. Ай, засада ще да бъде. Нали? Да, ама Дуе няма се и пребори да взема и топката. А гледай го, Джордж, без прави някакви шибани рулетки, а за Роберто така 10 път му вкарват гол. Минават покрай него, да. Ма и гол вкарват са. Сай той... А за Роберто, бате, бутай. Не, тази FIFA не става за нищо. Нищо не става, бате. Няма снимам повече. Абсурд. Аз повече не снимам това тъпо умрява FIFA. Гледай ги това, бате. Гледай, те всички са някакви аутизми. Арухо, бате, ми скача. Толкова снимам с ръка, ей. Когато трябва да се докосвам с ръка. Аре, мини, бе, бате, аре, мини, бе. И той всичко ми се пази от топката и то за Роберто. Да, FIFA е пълен, да не казвам. Аре, фаре, бе, центрира, бе, бате, аре, бе. Дай, ма. Виж къде ти е Деклан и ти ми я подаваш на това. Дай бързо. Бат, не ми пуха бързо, трябва да вкараме гол, абсурд. Ей, бият, бате, втори матч. Някакви тъпи равенства, бате. Само тъпотийки в тази игричка. Не става тъй. Да, той Деклан Райс. Толкова шитаво го, това е засада, бе. Не, аз няма да играя повече. Чао, това. Надявам се ви харесва това клипче, ако се... да се таковате, бате. Пълна шитня тази игра. Надявам се, ако ви харесва това тъпо шивано видео, да се можете за тъпия канал, защото тази FIFA повече няма никой да видите в този канал. Може да се абонирате за канал, защото абсурд да си дам нервите за тази тъпа FIFA. Чао! Не мога да повярвам. Стигнахме FC Champion, човек. Казах, че повече не цъкам играта, ама малко излъгах. Бате. Бате, наистина. Това беше толкова нещо стълата. Еми да, надявам се, ако ви харесва видеото, се абонирайте за канала и прасете лайк бутона. Ай, чао!